сградата пред вас. Действията са прецизни. Докато операторите се приближават към целта, един от заподозрените се опитва да избяга. В отговор имат К9 инициира маневра за задържана, насочена към залавяне на избягалия с прецизност и контрол. За постигане на изненада и проникване в сградата, групата ще постави малък тива, специалистите по специални операции ще неутрализират обезопасяват и проверяват помещенията за скрити хора. След обследването извикват служба военна полиция и групата за осигуряване на външния периметър да осигури безпрепятственото, използвайки елементите на изненадата. След предаването на задържания, след успешното изпълнение на заводна ексфилтрация, операторите се оттеглят скрито към двете лодки, извършват проверка на личния състав, състоират, че групата ще напусне района на операцията по речния канал преди противника по речния канал. С успешното изпълнение на тази задача, операторите от съвместното командване на специалните операции демонстрираха своята